при положение, че 70% от народа е категорично против политиката на война с Русия, те се явяват фактоносци на тази война. Срам, позор и незабавна оставка. И друго, което искам да кажа е за вестник Дума. Предстои покушение спрямо този вестник, а вестник Дума е един от китовете, върху които стои съвременна България. Това е един вестник с писание, който излиза всеки ден, с компетентни материали по всички най-важни въпроси, за задълбочени материали. И срещу този вестник предстои да се извърши едно покушение. Изтикам глас защита на вестник Дума. Мир за Дума. Благодарим на